Здравейте, уважаеми зрители! Ето, че ние отново сме на лов. Очакват ни няколко дни заедно с колеги от Индия. Още докато се приготвяхме до колите, кучетата вече отчитаха миризми на терена. Щяхме да претърсваме покрай каналите за фазани. Добро утро! Ето ни отново на лов с нашия приятел Файзал и Муштаба. Намираме се в Мазалат и кучето отразява вече миризма. Ще ловуваме с три кучета, два английски сетера и един дратхар. Ето той вече секундира на Шана. Шана е инферма, Шана е на стойка, а Бим секундира. Хайде, Бим. Хайде, дай. Дай. Фазаните полетяха високо и бързо. Колегите обаче изглежда не бяха готови за това. Тези птици са изключително интересни за тях, тъй като няма как да ги ловуват в тяхната страна. За съжаление обаче, от последното им гостуване мина много време. Птиците не спираха да политат, но колегите стреляха много отзад. Изглежда, че не можеха да преценят скоростта на птиците. Пропуските продължиха. Езиковата бариера отново беше пречка. Изглежда непознати с този дивеч, индийците не ползваха достатъчно предварение и повечето изстрели бяха отзад. Слоли, уштава. Шутинг the front. No stop the gun. Very nice, Shana. Кучетата проследяваха добре птиците с много стойки, секундиране и красиво колиране. Той е прибягал. Дай.
Иво влизаше в по-гъсти участък заедно с кучетата, за да прогони птиците. Ловците все пак имаха добра култура. Спираха да изчакат и спазваха добро темпо. Не можем да не сравним този лов с миналото им гостуване, когато нещата стояха много по-различно. Гостуваха ни за много дни и успяхме да се насладим на изключителна слука. Муштава, ай си, бърц. Новата птица полетя, но пушката беше на предпазите. Walking. Типично някои от фазаните прибягваха и се вдигаха далече. Ние обаче не падахме духом. Индийците щяха да имат достатъчно време, за да свикнат и да ни покажат добра стрелба.
За момента обаче това просто не се случваше. Е, Макс! Дай бим. Дай Макс. Още нямат слука нашите приятели. За една година изобщо са забравили да стрелят. Еми, ще ги чакаме. Дано да не е дълго. Кучетата направиха твърда стойка. Водачът влезе вътре и прогони фазана, но колегите отново не се справиха. Айде муща! Афон! Трафон! Браво, Файзал! Най-после се здобихме с лука. Кучетата обаче вече бяха по нова следа. Апорт! Поредната птица полетя. Падна, закачена от сърчмите на ловците. Иво се опитваше да им обясни, че не бива да спират воденето на пушката, защото забеляза, че именно това е причината да стрелят отзад. Шана усеща нещо, бъдете готови, румба! Фазаните, естествено, търсиха укритие в по-гъстите части на терена. Нямаше как да влезем вътре с кучетата. Птиците бягаха и разчитахме изцяло на птичарите. Избягай! Назад е! Дай шана! Пуштава!
Равносметката не беше много добра. Затова пък нямахме изгубени птици. Последната падна на крило и затова отделихме повече време, за да я намерим. Растителността ставаше все по-гъста и по-висока. Тук вече нямахме и видимост към другият ловец. Птицата пролетя от другата страна, но Дратхара прекоси растителността и я апортира при нас, на своя водач. Наблюдавахме и добри изстрели, последвани от бърз апорт. Шана не спираше да прави стойки, но в гъстата растителност не беше лесно да вдигнем птиците. Браво, Шана! Дадохме и повече време да проследи птицата, но видяхме как фазанът полетя напред. Изглежда прибягал много пред кучето. Дай, Макс! Дай! Преходът ни продължи покрай канала, където Макс усети нова птица. Дай, Макс! Браво! Дай, Макс! Браво, Макс! Чут! Браво! Но ловците този път не пропуснаха. Дай ти!
Постепенно стрелбата ставаше все по-добра. Много от птиците политаха далече, но все пак колегите вече се здобиваха с добра слука. Прогонването на фазаните от гъстото се оказваше трудност. Фазаните бягаха безпроблемно и политаха далече, а ние само проследявахме техният полет. Макс! Айде, Макс, вътре! Да, Макс! Да, той ще спонжира обаче. Айде, Макс! Айде, Макс! Айде, Макс! След красивата работа на Шана последва и точен изстрел. Полетя и втори фазан. Този път видяхме пешен изстрел на над 50 метра. Ловът се преобрази. Вече не можехме да не забележим усмивките по лицата на ловците. Птиците не спираха да бягат напред.
Ишаме на стойка в момента. Муштаба очаква. Е, кучето ето тук. Сега ще пусна сигнал. А, отзад е. Отзад е. Хочен, хочен, хочен. Ей, го, го, го. Дай, дай, шут, браво. Браво, шут, шут. Браво, апорт. Браво. Добре. Чай да го взема, браво! Браво, муштаба! Браво, муштаба! Най-шот! Браво! Дай най-шот! Фронт, браво! Маке! Браво, Бим! Браво, Бим! Браво, бе, браво, браво, бе, хватък. Браво, момчето. Браво, момчето, браво. Браво, момчето. Ето и първите апорти на Бим. Той е на година и 5 месеца и започва да влиза в час. Център шот. Не след дълго решихме, че е време да се отправим обратно към базата. Затова тръгнахме по пътя в посока към колите.
няма как след излета да не отделим нужното време на птичарите. Шар. Айде, Шар. Чакай да го гледаме за тръни. Тя не че хваща много, но има тук има някакъв тръп. Сега. Пресетирите трябва да имате ето такива. Трябва сами за норматив. Това е много лесен и бърз начин да почистите кучето. Задължително сетера, преди да влезе в бокса, трябва да се почисти добре. Сега ще повикам и Бим. Бим, ела тук. Браво. Браво, Бим. Ето го и Бим. На година и 5 месеца за първи път е на лов. Въпреки всичко, кучето днеска успя да научи част от урока. Казвам част, тъй като се научи да секундира и да покаже своите качества, които има, а те са доста добри. Сега проверяваме и него. Значи пресетера е хубаво, ето така, това е такава ловна прическа, не толкова екстериорна. Виждате, ушите и врата са обрани. Може да го поставите кучето така, за да ви е по-лесно да опипате слабините. Ето го тук един. Слабините и тук подмишниците. Ето така. Опашката. Опашката. И там, където кучето успява да събере тръни. Виждате колко лесно и бързо става това. Стой. Не е много приятно за кучето, ето той ми помага. Не иска да го дърпам, обаче с моето приспособление нещата са по-бързи. Стой. Стоп. Ето виждате за около 5 минути на куче успяхме да проверим. Защото не е приятно, когато кучето е в бокса, да легне върху тръните, които не е успял да махне. А има сетери, които там, където могат да стигнат. Правим още една проверка. Слабините. Подмишници няма. И даваме кучето, нали, бокс. Още не е научен, но с времето ще се научи. Чак след това поставяме говорите за приспособление, за почистване тук. Ето ги две такива основни сетърджински пособия. Трябва да имате, когато отглеждате кучета от тази порода. Тъй като те лесно успяват да събират всичко по полето. Така, поставяме ги тук на място и сега вече можем ние да се отправим към местата за почивка. Само след това, след като сме почистили кучето. Защото каквото ни е отношението към кучето, особено сетера. Сетера, това е проблема и не много ловци желаят да работят с кучето от тази порода, именно заради този ангажимент, който след всеки лов трябва да отделят, нали, на кучето, да почистват неговата козина. Което е задължително. Аз не бих си позволил да почина, да капвам и така нататък, преди да съм почистил кучето. Когато ловувахме с Дея, небезизвестната, то беше вредиците на Real Hunting, нямахме този проблем, тъй като поинтера не събира нищо. И въпреки всичко, въпреки че е поинтер, въпреки това трябва да се огледат лапите, особено в кално време, трябва да се измият. Много от колегите знаят, че поставя се кучето в кофичка или в леген и се измива кълта, тъй като после засъхва и
се получават травми на кучето. Нежелателни, да не говорим, че след обяд, ако решим да ловуваме, то няма да бъде добра кондиция, именно заради това получува възпаление на лапите. След като имате възпаление, дори и вие някъде, знаете колко е болезнено и неприятно да се върви, камо ли да се ловува, тъй като лова изисква понякога по-интензивен ход, някъде се прибяга и така нататък. Добре, това беше, скъпи приятели, видяхте много стойки, имаше фазани, имаше сутринта доста пропуски. Разбираме нашите колеги Мущаба и Файзал, които са на гости от Индия. Не са ловували от 2-3 години и това се оказа проблем за тях. Но после нещата, смятам, че си дойдоха на място, така че те ще ни гостуват 4 ловни и ще може да проследите тяхното гостуване в България и тяхния успех. Както ви споделихме по-рано, ловуваме в ловното стопанство Мазалат. То се намира до прочутата Розова долина на град Казанлък. Релефът тук действително е предимно планински, достигайки 1524 метра при най-високата си точка и 150 метра в най-ниската. Освен фазани, тук ловците могат да ловуват благороден елен, дива свиня, зайци и други. Ето и резултата на нашите приятели Файзал. Успяха да отстрелят 11 фазана и една яревица, така че смятам, че добре се справиха с сутрешния лов. След обяд очаквайте още от тяхното гостуване. Нека все пак да го попитаме какви са му впечатления от първия ловен ден. This was our first morning hunt, very exciting, and it was actually a very good terrain. It was better than the expectations. Very good dog work already in the morning. We missed initially a few, but once we got the hang of it, we were almost getting everything coming out. But the dog work was beautiful. The terrain here is excellent. It's easy walking, even though the shoots are challenging. We have been flushing birds all over. One of the good things about the place is that you can clearly see for a very long distances. They are not very high bushes or high trees where you don't see what's behind you. Thank you. See you again. Absolutely. Thank you. See you again, Mr. Evo. Okay. Thank you. След обед, ние отново се отправихме към полето за още няколко часа лов. Усети го тук нещо. Усети нещо. Дай. Дай, Шана. Дай, Шана. Дай. Дай, Шани. Дай, Шана. Дай. Дай. Дай, Шани. Търси ме, това се придвижва. Ферма. Птицата бягаше. Шана спираше многократно, но все за кратко. Спирахме, за да изчакаме, тъй като иначе имаше вероятност да пропуснем птицата и да полети зад нас. Дай, Шана. Дай, Шана. It's walking this door.
проследяването просто не спираше. Чак напред. Накрая на полето птиците най-после полетяха. He's wounded. Two birds. Pointing dog. Dive him. Дай бим. Колегите не показваха умора. Часовете на деня бързо отлитаха. Ловът беше към своят край. Дай! Ето и двете токачки от преди малко. Пробяха 200 метра, но кучетата ги проследиха и екзотични птици не се срещат в България, но в това стопанство ги има. Щяхме да ловуваме до тъмно.
Дай. Пазъл. И така приключи първия ден на нашите колеги. За тях ловът те първа предстоеше. Ние обаче ще трябва да си кажем чао и до следващия път. До тогава не забравяйте, че ловът винаги продължава.